Тази вечер попкор е зареден с яка жица. Отговаряме на вашите желания по-често да слушаме такава музика в ефира на Next TV. Аз съм completely wasted в момента. Искам да поканя едни много-много яки пичове, с които не мога да се засечем от много-много време по трасето, защото те са взети прат яка музика и ние сме тотално в джаза. Най-сетне се събрахме тук под шапката на Box TV, разбира се. Rebelites! Здравейте, момчета! Ако случайно някой не е чул все още за вас, ние ще погрижим да чуят всички, защото уникални неща правите. Уникални. А последното парче тотално ме разби. Много ме докосна сърцето, много лирика такава, една дълбока. Как го усещаш? Като балада? Да ти кажа честно, не го определям, не го слагам в някакви рамки. Да, да. Просто ми харесва всичко. Искрено. Разказвам история и видеото, и песента. След малко хората казват, че реги на български добре звучало. Реги на български, добре. Да. Добре казано. Въпреки пак казваме, ми звучи малко извън формата, не знам. Сигурно. Може би, защото е реги на български, не съм свикнал. Странно, да. Да. Вие вече колко години? Не мога да ги преброя. Може би поне 5 или по-малко. 3-4 години. От края на 2011. Общо взето сме в този формат. Но всяка година става все по-силно. Ето сега. Участия супер много. Заминаваме в Черна гора сега, уикенда. Един ще представим в България. Утре, да. А, яко. На един реги фестивал. Аз знам откъде започнахте, или поне си мисля, че знам, или поне началото на вашата история идва от студията там около Балкантон, които бяха. Или не точно така? Ами там, аз имам студио там, където репетираме и записваме, да. В старото студио на Балкантон, класическото old school студио, което все още работи. Там ли тръгна вашата приказка? Там се случва нашата приказка, иначе тя си е тръгнала много давно, аз се занимавам с музика много давно, другите ми колеги също. Така, събрахме се и мисля, че получават ни се нещата. Добре се събрахте. Какво казахте в началото, в тази нелека ситуация тук с музиката в България? Какви цели заложихте, каква стратегия или изобщо не е? Нашата стратегия, братле, е да правим добра музика без значение финансовото отношение. Първо ще направим добрата музика, после ще търсим облаги, нали? В крайна сметка. Едното върви с другото, абсолютно, като се завърти колелото. Едното през другото няма как да се случи, нали? Да. Ние искаме да направим добра музика и забавляваме се така и това е. Доста сърце вложихте през последните години. И усилия, да. И усилия. Всъщност, иначе тъй като всичко правим сами клипове, аранжименти. Записи. Да, клипове, като казахме, ние сега ще гледаме, докато си говориме. Отказ от Unite, мисля, че беше Unite, видео. Да. Това е предпоследното ви видео. Да, това видео е дело на Александър Михайлов, един фотограф и режисьор. Много цветно, готино, яко. Всъщност той много ни се кефи като човек и специални благодарности, че ни помага. Общо взето така се случват нещата. Свежи, поздравявам ви, че имате куража да сте на музикалната сцена. И така от студиото лека по лека почнахте да излизате от там клип. Ами там е, там е мястото, където се случват парчетата някакси. Mm-hmm. Там е събирателната точка. Jaja Children, както каза ти, един клип, после един Legalize, който е така по темата. По темата за легализацията. Да, събрах се парчета и... Какво мислите за историята от този ден, за ареста на едно момче? Ами, абсурд. 2,5 грама марихуана. Аз съм уплашен. Да, абсурдно, хора за убийство не са в затвора. Аз съм уплашен за общо от това, какво се случва. Да кажем нещо и по темата, защото... Абсолютно не сме съгласни. За легализацията. При положение, че цял свят легализира и така, в тази посока се движат нещата, тук сякаш всичко е наобратно. Не само, че закъсняваме, то се движи наобратно. Аз мисля, че и съседните държави се легализират, в смисъл медицинската говоря. Да, около нас всички държави. Много е странно. Няма и да се чува. Странно, да, не се е чува по нашите телевизии. Трябва да видиш някоя друга телевизия. Аз, например, онзи ден гледах много яко предаване по National Geographic, в което нещата се показват така, както трябва да бъдат, както са. Но, с факти. Но българските телевизии и медии нещо много назад. 10-20 години закъснение имаме. Повече от 20 години. Страх ви е да говорят, дори чувство, което е безумно. Така е. Вас не ви е страх да говорите и не ви е страх да правите хубава музика. Мерси. И така проследяваме историята, излизате от студиото, започнаха да се развижват нещата. Помня, че някъде преди, точно преди 2 години и половина, 3, започнахте вече да се появявате и на по-голяма сцена. Да, на Elevation свирихме, което си сериозна сцена. Да. Да, после имахме една година така пауза, но в тази година се случиха така новите парчета. 2014 така беше по-силно. Записахме 5-6 трака, няколко видеа.
И сега тази година пак твърдо заявяваме, че албум ще изкараме на годината, защото останаха много тракове. Дълго свираш 15-16 парчета. Ще дойдеме да го представим. Стане сигурно ще е края на годината някакъв, защото искаме да го изпипаме. Непременно. Иначе къде се срещате с феновете? Имате ли изяви някъде? Те феновете идват на нашите концерти. Те феновете са неприятели. Общо взето, реге общността е така още малка в България. Ние сме си приятели общо. Ма не е много малка, Майя. В смисъл, случват се и не поне се случват много големи партии. Събития има. Просто рядко се събират всички артисти на едно място и така да привлечат цялата публика. За разлика от преди на месец, сега изглежда много жива. В смисъл, тук редовно минават. Повече артисти има, да. На последния Боб Марли се събраха много хора и свириха и повечето реги групи. Всичките всъщност. Добре. Някои думи за новото видео, което след малко ще видим. Ами новото видео го снимахме миналата година, края на есента, октомври. Колкото и слънчево да изглежда, но е безлюдно, нали? Там мога да заключим, че есен. Той е малко меланхоличен песента, леко така. Да. Любимата ми песен в момента не, защото сте тук, честно. Много се радвам. Питайте моите колеги. Много се радвам. И за нас е чест тук в Бокс ТВ да излъчваме толкова хубава българска музика. Благодаря ти. И това видео го заснехме, нали, с екип, не както по принцип го снимаме сами, нали, нашия китарист е оператор. Взехме малко техника, малко хора. Режисьор е Нина Орлинова. Оператор е Калин Пенчев, заедно с нашия китарист Александър Югирев. Матката е Десислава Моралес. Деси Моралес е актрисата, която участва. Quality shit! Ми да, абсолютно. Много постарахме се. С много добре се е получил. С нашия ресурс, това е. Силно послание. Кой писал текста на... Аз съм писал текста. Поздравявам те. Благодаря. Още едно се поздравявам. Музиката е цялата група. Да. Супер. Ми ние сега ще го видим това видео в пълния му формат тук в ефира на Next TV. Само да ти кажем къде ще свирим следващите дати, защото е интересно. Това беше последния ми въпрос. Да, освен че утре тръгваме към Черна гора, други ден свирим там. След това на 11 юли сме на Big Big Summer Reggae в Мемонарника, на 18 юли в Търново на Natural Hip Hop Fest, 24 юли в Vol Open Air и на 8 август сме на Spirit. Пълно в България. Влака е тръгнал много яко. И на Spirit в България ще бъдете. Поздравявам ви сега и двамата отново. Браво, момчета, всичко върви много добре, нали? Трудим се, да. Щом ще правим албуми, клипове нови и така. Личи си. Напред. Нямам търпение да споделим с зрителите на Next TV, на Box TV това невероятно видео. Слушайте текста, просто се отпуснете удобно и гледайте Rebel Lights. Чакам те, продължаваме с много гейминг и кино след броени минутки.